Здравейте, вие сте с Today Tech EU, а днес разглеждаме накратко един нов комплект от Logitech, сравнително нов. Става дума за комплектът клавиатура и мишка Pop Icon Combo. Ето това е клавиатурата, на която виждате е с доста интересна цветова комбинация, като има още няколко предложения, с които да освежите работната си повърхност. Става дума за пълноразмерна клавиатура с големи бутони, разстояние между тях с нисък шум на писане, като има допълнителни програмируеми бутони, които се управляват в специализирания софтуер на компанията. Клавиатурата е нископрофилна, с леко извисяване в задната част. Добавени са крачета за стабилност, разчита се на батерии, които дават доста дълга автономия. Използва се технология за зареждане Bluetooth, което означава, че можете да използвате клавиатурата с много широк кръг от устройства, които разчитат на тази технология. Но освен това можете да изберете и собствения стандарт на компанията за свързване чрез съответния адаптер, който не идва в комплекта. Това е клавиатурката с функционален ред бутони за бързо управление на някои опции и възможност за сдвояване с до 3 устройства, които се превключват от тези бутони изключително лесно. Мишката, ето я, доста компактна, в съответстващия цвят. Има два големи бутона, които са изключително тихи. Scroll и допълнителен бутон, който можете да програмирате. Както виждате, тя също е сравнително с нисък профил, с по-тънка конструкция отпред, две крачета в долната част, опция за превключване отново между 3 устройства, както и бутон за включване. Доста удобна мишка, която също можете да програмирате през съответния софтуер и отново се поддържат двата типа на свързване безжично. Като цяло сме с доста добри впечатления от новия комплект на компанията и използваме основно клавиатурата в ежедневните си задачи, като тя се справя абсолютно отлично и е доста удобна за писане. Комбинацията струва около 150-160 лева, което е сравнително достъпно за бранда Logitech, който традиционно държи доста високо качество. И така, това е комбинацията Pop Icon Combo на Logitech.